Здравейте! Това е 10-то ни видео и като такова известно време се чудих какво точно да предложа в него. Реших да се спра на една красива теорема или задача от геометрията. Така наречената теорема или задача за пеперудата. Тази теорема е изследвана още от началото на 19 век, доколкото знам, и има много решения, много различни решения, има и обобщения на тази теорема и в описанието към това видео ще дам някои връзки към други страници, които се занимават по-подробно с въпросната теорема. Но така, както и да е, без много отклонения, нека да формулираме в какво се състои тази теорема или задача. Дадена една окръжност и в нея имаме една произволна хорда PQ. Точката M е среда на хордата PQ и по-нататък през тази точка M, която е среда на PQ, са прекарани две други хорди, които също са произволни. Единственото условие, което изпълняват, е, че те минават през точката M. По-нататък са взети Хикс и Y, които са пресечни точки съответно на AD и на CB с PQ. И изводът, който се прави тук, това, което трябва да се докаже, е, че точката M тогава е среда и на отсечката Хикс-Y. Тази задача, както казахме, има множество решения. Тук ще се спрем на едно решение на Шклярски, което е известно в нашата литература. Има няколко преводни книги на този автор, в съавторство и с други автори. Но както и да е, тук ще дадем решението на Шклярски. Както казахме, има и много други решения. Нека само да запишем. Значи на английски името се записва така. D-O. И тук е малко сложно. Ето така. Шклярски. На български се записва просто български, руски, няма значение. На български е без и кратко, значи на ДО Шклярски. Това е на руски, на български е без и кратко. Така. Значи отново това, което трябва да докажем, е, че точка M е среда и на Хикс Y. Задачата е доста любопитна с това, че от една страна е лесна за формулиране и не се използват някакви сложни методи за решаването й, но от друга страна е доста трудна. Така че нека който има желание да се опита да я реши самостоятелно, да се опита да направи някакви изводи. Ние ще продължим с нашето решение. То не е нашето, то е на този математик, който споменахме, но ние ще продължим с това решение след няколко секунди. И така, нека си вземем центъра на тази окръжност и нека центъра да е някаква точка О. Така на нашия чертеж, като гледам, тя трябва да е някъде тук. Така, нека това да е точката О. И нека от точката О да спуснем два перпендикуляра към АД и БЦ. Значи, да видим къде ще се случи това нещо. Ето, това е единия перпендикуляр към БЦ. Перпендикуляра към АД ще дойде някъде тук. Така. И да означим тези пресечни точки, т.е. петите на перпендикулярите с К.
и L. Така, това са два перпендикуляра, съответно към AD и CB. Да го напишем това нещо. Значи, нека да напишем, че... Какво трябва да напишем? ОК, че е перпендикулярно на AD. Значи, ОК е перпендикулярно на AD. И освен това, ОЛ е перпендикулярно на CB. ОЛ е перпендикулярно на CB. Така. По-натам, какви наблюдения би следвало да се направят? Само малко да го удебелим тук този перпендикуляр. По-нататък това, което можем да забележим, е, че имаме, разбира се, имаме окръжност и съответно, ето тези два ъгъла, например този и този ъгъл, са равни, защото и двата ъгъла гледат към дъгата DB. По същия начин, ето тези два ъгъла тук, при върха D и при върха B, тези два ъгъла също са равни, защото гледат към дъгата AC. Оттам следва, че тези два триъгълника, които всъщност формират пеперудата, оттам идва и името, тези два триъгълника DAM и BCM са подобни. Нека да го запишем. DAM, DAM и в какъв ред казахме? BCM. Така. BCM. Това са два подобни триъгълника. Триъгълник, подобни. Така, тези два триъгълника са подобни. Освен това, понеже О е центъра на окръжността, ето я точката О, и ОК и ОЛ са перпендикуляри, то това значи, че К е среда на АД, а L е среда на BC. Нека да го напишем и това нещо. К е среда на АД, а пък L се оказва среда на BC. Добре. И сега, след като триъгълниците ADM и BCM са подобни, K и L са среди на съответните страни в тези два подобни триъгълника, следователно, сега тук нека да го направим това в синьо. Ако спуснем ето тук тези две отсечки, тази стана малко крива, значи ако спуснем тези две отсечки KM и тук нещо не се получи, и отсечката LM, значи ако спуснем тези две отсечки, триъгълниците, които са, така да се каже, половинки, ето този триъгълник тук и този триъгълник тук, трябва също да са подобни. Понеже ADM е подобен на BCM, той триъгълника KAM ще бъде подобен на LCM в този ред. KAM, LCM. Да го запишем. KAM, така, KAM подобен на LCM. Така. Тези два триъгълника също са подобни. И това е доста важно тук, защото по-нататък съществено ще го използваме това нещо. Значи тези два триъгълника са подобни. И сега нека по същия начин, само че това ще го направя в черно, да свържем О с М. Нека да свържем О с М. Тъй като М е среда на ПК,
това ни беше дадено още в условието, M е среда на PQ, то OM ще бъде перпендикулярно на PQ. Нека да го запишем и това нещо. OM ще бъде перпендикулярно на PQ. OM перпендикулярно на PQ. Така. Сега, понеже онези малките триъгълници, които споменахме, са подобни, то ето този ъгъл, да го отсветим, например, в жълто. Ето този ъгъл ще бъде равен на ето този ъгъл. Тук отново така ще бъде равен на този ъгъл. Добре, тези два ъгъла са равни. От подобието на триъгълниците KAM и LCM, тези два жълти ъгъла, които тук сме ги означили, са равни. Освен това, този ъгъл тук при точката К, целият ъгъл е прав. Целият ъгъл при L също е прав и както казахме, ъгълът при M, т.е. ъгъла между OM и PQ, е също прав ъгъл. Нека да се опитаме това да го нарисуваме, така че чертежа вече доста се претрупа. Но добре, този ъгъл тук, който сме обозначили, ето по този начин, той също е прав ъгъл. И сега, следващото наблюдение, което трябва тук да се направи, е относно четириъгълниците OM, Хикс, К и другия четириъгълник OM, Y, L. В тези четириъгълници, отново ги казваме OM, Хикс, К и OM, Y, L. В тези четириъгълници два срещу лежащи ъгъла, например ъглите M и L, са прави. В първия четириъгълник ъглите M и K са прави ъгли. Значи, от известна теорема оттам следва, че тези два четириъгълника от своя страна са вписани в по-малки окръжности. Тоест, около OM Хикс К може да се опише окръжност и около OM YL също може да се опише окръжност. Щом това е така, нека да се върнем в синьо и да начертаем и липсващите диагонали на тези четириъгълници. Но не е зле нещо да напишем от всичките тези изводи, които направихме, да видим какво написахме последно, че OM е перпендикулярно на PQ. Значи, нека да напишем също, че OM Хикс К, OM Хикс К и другия четириъгълник, кой беше OM YL, OM YL, да напишем, че тези два четириъгълника се оказаха вписани в окръжности. Така. При това положение, нека да прекараме и липсващите тук диагонали, да видим дали ще успеем, защото чертежа наистина доста се претрупа. Ето го този диагонал, който липсваше. И тук прекарваме и този диагонал. Сега, понеже тези два четириъгълника са вписани в окръжност, то този жълтия ъгъл, който имаме тук при върха L, например, при това положение, понеже OM-YL е вписан в окръжност, този жълтия ъгъл се пренася тук. Тоест, този жълтият ъгъл е равен на този жълт ъгъл. По същия начин, ние тук твърдим, че ъгъл YLM е равен на ъгъл YOM. Защо? Защото този четириъгълник тук е вписан в окръжност. По същия начин, прилагайки същото разсъждение за този първия четириъгълник, стигаме до извода, че този ъгъл Хикс КМ, жълтият ъгъл Хикс КМ, е равен на Хикс ОМ. Следователно, този ъгъл тук също можем да го отсветим в жълто. Така, нека да запишем и тези неща.
Значи, от подобието на тези два триъгълника КАМ и LCM, тук се връщаме малко назад. КАМ и LCM следваше равенството на онези жълти ъгли. Ето така ще го запишем тук. А сега, понеже тези два четириъгълника бяха вписани в окръжност, от тук следва да ги запишем сега, кои се получиха, че са равни. Хикс КМ, Хикс ОМ. Така. Хикс КМ, Хикс ОМ. Тези два ъгъла също са равни. Така. А пък този Хикс КМ си беше от жълт ъгъл. Тоест, той е жълт ъгъл. Хикс КМ. Така. И освен това, YLM е равен на YOM. Значи YL, само да не объркаме точките, YLM, точно така. YLM е равен на ъгъл YOM. Добре? А тези двата подчертаните ъгли бяха равни, понеже са жълти ъгли на нашия чертеж, да ги означим, например, с алфа. Значи тези жълти ъгли да ги означим с алфа. Ами, тъй като тези подчертаните ъгли са равни помежду си, а те от своя страна са равни на ъглите XOM и YOM, от тук следва, че ъгъл XOM е равен на ъгъл YOM. Ами с това задачата почти е решена. Остава само да се върнем и да погледаме още малко чертежа. Значи XOM, ето този жълт ъгъл, е равен на YOM. Този ъгъл също се оказа жълт. Добре, тези два ъгъла са равни. Обаче този ъгъл при точката M, както казахме, е прав ъгъл. Ами следователно, ако разгледаме тези два триъгълника, XOM и YOM, те имат една обща страна, страната OM, и освен това имат и два равни ъгъла. Ето този жълт ъгъл, YOM е равен на XOM и ъгълът XMO е прав и е равен на YMO. Следователно, ето тези два малки триъгълника XOM и YOM са еднакви. Нека да го запишем. От тук следва, че триъгълника XOM е еднакъв на триъгълника YOM. Ами, щом това е така, вече от тук следва, че XM е равно на YM. Че XM е равно на YM. Ами това точно трябваше да се докаже в нашата теорема или задача за пеперудата. Тоест от тук следва извода, че точката М е среда и на отсечката XY. Да го запишем. Така, с това теоремата е доказана. Значи задачата или теоремата, която току-що доказахме, както казахме, има богата история. Освен това е интересна, отново казваме, с това, че както се вижда от това решение, ние не използвахме никаква тригонометрия, никакви по-сложни техники от геометрията или от алгебрата, а просто основни понятия, които са известни дори на ученици от 8-9 клас. Основни понятия като подобие и еднаквост на триъгълници, което са крайно елементарни неща.
отново да направим един преговор как успяхме да докажем това твърдение. Всичко тръгна, ето сега ще гледаме само на чертежа, всичко тръгна от тези големите триъгълници ADM и CBM. Понеже имаме тук ъгли, ето тези ъгли, ъгъла при върха С и при върха А, понеже гледат тази дъга, те са равни. По същия начин ъглите при върховете D и B се оказаха равни. Оттам насетне триъгълника ADM се оказа подобен на CBM. След това, спускайки тези перпендикуляри ОК и ОЛ, ние установихме, че К и Л са съответно среди на АД и на CB. Оттам последва, че и тези по-малките триъгълници, т.е. АКМ и CLM, тези по-малки триъгълници също са подобни. И това беше най-важното откритие в решението, защото то ни позволи ето този ъгъл тук да го отсветим в жълто и да кажем, че е равен на този ъгъл тук, който е отсветен в жълто. По-нататък се занимахме с тези два четириъгълника. Ето ги тук. Хикс, М, О, К и Y, М, О, Л. И понеже те имат такива срещулежащи прави ъгли, те се оказаха вписани в окръжност. Това пък ни позволи този жълт ъгъл да го нанесем тук, че и този е жълт. И този жълт ъгъл ни позволи да се пренесе тук. След като вече тези два ъгъла се събраха жълти един до друг, и тъй като имаме прав ъгъл ето тук при върха М, се оказа, че триъгълниците XOM и YOM са еднакви триъгълници. И оттам последва, какво последва? Последва заключението, че ето това е равно на това. Т.е. че отсечката XM е равна на отсечката YM. Това е теоремата за пеперудата. Както казахме, има и други решения и ще оставим някои връзки към тези решения. Ще оставим в описанието на нашето видео. Надявам се видеото да е интересно за ученици от 8-9 клас. Задачата е доста красива. Защо се нарича задача за пеперудата? Защото на чертежа ето тези точки А, Д, М, С, Б и пак връщайки се в М, те формират нещо като пеперуда. Тези два триъгълника ADM и CBM. Това е. За всякакви коментари и препоръки са добре дошли. Благодаря ви за вниманието и до нови срещи.